55 са първокурсниците студенти в специалностите медицинска сестра и акушерка в Шуменския филиал на Варненския медицински университет през новата учебна година 2024-2025. Елена Стратева започва своето обучение с силно желание да стане много добра в професията си. Личен здравословен проблем и помощта, която получила в този момент, я тласнали към сестринството. За мен е медицинската сестра не е само професия, е призвание. Аз искам да давам, да получавам на всички хора, които имат нужда, и на нашето общество да бъде полезна. Близо 300 студенти са завършили бакалавърската си степен в медицинския филиал през 6-те години след възстановяването на дейността му в Шумен. Предизвикателствата пред всички студенти са свързани с освояването на знания, на умения, на навици, и те смятам, че са достатъчно мотивирани и любознателни и ще успеят. Тежко се учи това да станеш сестра и акушерка. 4 години редовно обучение, много практики, много изпити, но ние имаме кандидати, школата е добра, има интерес към нашите студенти. Даниела Веселинова е абсолвент и иска да работи като операционна сестра. Аз много исках да поема по този път, много харесвам тази професия. Аз съм по специалността медицинска сестра, с желание си ходя на практика, с желание правя всичко, което ми се дава. Пожелания за успешна нова учебна година поднесоха по изключително артистичен начин деца от детска градина Изворче. На церемонията по откриване на новата учебна година присъства заместник кмет по здравеопазване Светослава Хайнова, преподаватели от Шуменския университет и много представители на други институции в града.